Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Интересно ми е какво ще се случи, защото ми се спи жестоко. И хем съм в някакво готино настроение, хем ми се спи и не знам какво ще стане. Ще видим. А вие не забравяйте, че ако искате още TikTok реакции, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да имаме 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес към 18.30, 19.00, нямам идея кога, ще пусна стрим във Facebook, като за последно този месец. След това си взимам кратка пауза и другият месец продължаваме с стримовете. А линк към Facebook страницата може да откриете долу в описанието. Идвайте да гледате финалът на Lost Turbos Търси Талант. Моля! What? Хора, насълзиха ми се очите да го гледам това. Аз такива неща не мога да гледам. Как? И защо? Ужас! Представете си да видите някой в тъмното, така да се вгледате в очите му и той да почне да прави така на всички страни. Ужас! Това защо е в TikTok? Каква физиономия извади накрая? Майко, ужас! Чакайте, забелязвам нещо, което не е както трябва. Тук му се късат обувките и с пръстите задира пода. А в следващата сцена обувките са му здрави. Как? Не. Това от някаква игра. VR. Не. Се бърка. Мале, това сега ме кара да си взема и аз моя VR да го опъна и да игра някакви такива игри. Джо? Ако умра преди тебе, не ми сваляй халката. Що бе, Лео? Ами, за да може Господ да знае, че вече съм бил един път в ада. Рект! Джо? На най-якото змиче. Моля! Защо държи змия? Ти нормален ли си? Ужас! Сега пускаме... Много е малка, човек. Как може да се радват на такова нещо? Са, знам, животно е, не трябва да се убива, ама ИУ! Изобщо не ги харесвам. Просто искам да се напия кът мастия. А това е много добро. Този ще го убия, ще му взема басейна и това нещо и ще живея там. Ау, ау. Татко. Колко от вас гледаха на телефон този клип и отблизо? И колко от вас го изхвърлиха след тази сцена? Напишете ми долу в коментарите. I'm a stupid girl in a silly world. Life is tragic, not so fantastic. You can touch my hair, undress me everywhere. Then I'll call the police. I'm a stupid... Добре, майко мила. Моля! А, не! Сериозно, това нещо е събрало почти 500 000 лайка. Защо? Сиза, what the fuck? Ще взема я да си разчекна зъбите и да видя какво ще мога хвана.
Хвана нещо, да бе, толкова бързо. Let's get it. Oh my god, it's really heavy. Oh. От кога в TikTok започваха да качват стряскащи неща? Аз ще получа инфаркт до края на този клип, бе, хора! Знам дали вие го правите, но аз винаги, когато си купя нови обувки, си ходя с тях вкъщи, защото им се кефя. И така, мога и на леглото да стоя с тях, защото са чисто нови чистички. Ими, добре. Аз се почувствам като американци, дето си ходят по леглата с обувките. Да! Това като видим в някой филм, американски обикновено, някой да си ходи по леглото с обувките, или ей така, вкъщи с обувките. Колко ми бърка в здравето! Аз дори нови да са... не ги пробвам у нас, смисъл, не знам. Странно ми е. Мозъкът ми по време на математика. Какво не е наред с този? Бах ти, как си върти ръцете! О, не мога! И това е на кастинг за таланти или нещо подобно, не знам. Когато снимаш чуждо куче и с това нещо, събереш 2,2 милиона лайка. Ами рече е много сладко. Баща и син си лепят шамари. Охо, бащата засилва. Мали! Дали няма да му откачи главата накрая? Абе, гледайте ги как се шибат. А, смее се! Само очаквам направо да го щупи. Пляс. Бе, гледай го бе! Ма детето продължава, не се отказва. Става ми жал вече за него. Поне силни ми изглеждат ударите, не знам. Ау! Той бащата дори не трепва. 4 seconds. А 4 секунди. Ау! What? Ууу, добре! Накрая реши той да го плясне малко по-силно. Ще й дават шот. С вода от чешмата. Тази сериозно не е толкова пияна. How was it? Divine. And that's how you know, Madeline. That's how you know that you're drunk as shit because... Wow! Какво прави тоя, бе? О, не! That hurts. Oh yeah, that hurts. Y'all better make this blow up. Само мен ли не побиват тъпки, ако нещо ме лази? That better... Ужас, представих си го! Е, какво да се страти, си е готина? Е, как ще е готина, погледния? Какво се занимаваш с нея? Какво да гледам, супер си. Леле, като видях там, малката направо ми спре ток. Аз май обърках с сестрите, бе, хора. Искам да те попитам, защо с нощи заради нея не ме пуснаха в дискотеката ти? Моля, кой не те е пуснал? Пушваш на нещо на охраната. Ако беше видял как се беше облякла, супер селски пръчка. Айде, скандали. И мен супер много ме излагаш. Спокойно, другия път ще взема с мен. Е, ти говориш глупости, как ще взимаш? Е, оф, нали имаш работа, айде моля. Значи сигурен съм, че този е поне с някакви 7-8 години разлика от това момиче и с още повече от другата сестра. И на него просто не му пука дали ще зареже тази, щом тръгна да сварят сестра и... Ама чакай! Айде, нали имаш работа? Чао! Айде, чао! А ти грозно мръсно тролче, такова изчезва си във хайде почва да се занимаваш мен, разбрали ма? И кой такава тона? Излагаме пред Драго! Не сме излагаме! Ай, излагате! Да почнете да се карате! Нарочно дойде! Да поне да почнете на нещо! В
крайна сметка, това, което си мисля аз е, че топич не си заслужава и двете сестри просто са заблудени. В смисъл, да фак? Той е с тази, обаче казва пред сестра и че сестра е много яка и те двете ще се сбият за него. Луда работа, какво да кажа? Вместо и двете да му набият по един шут и да си ходи. Ами хора, до тук ще приключвам днешния епизод, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!